От днес до 7 юли се подават заявления от учениците след завършен 7-ми клас за участие в първи етап на класирането в училищата. Лятното турне на Васил Петров продължава да жене успехи, като един от концертите в него бе в град Петрич на 3-ти вечерта и събра почитателите на стилната музика. В подкрепа на спорта, гражданска платформа Българско лято зарадва многобройните фенове на бързите коли в Петрич. В шоуто се включи и водачът на листата за Пиринският край Константин Качулев. На 5 юли Православната църква отбелязва Летен Атанасов ден. Празникът е посветен на свети Атанас и Атонски. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ в понеделник, 5 юли. Аз съм Любка Митева. От днес до 7 юли се подават заявления от учениците след завършен 7-ми клас за участие в първият етап на класирането в училищата с прием по реда на наредба номер 10 на министъра на образованието и науката за организация на дейностите в училищното образование. Това информират от Регионалното управление на образованието родителите и учениците, завършили 7-ми клас, на които им предстои кандидатстване в гимназиите от 8-ми клас. Подаването на заявленията за участие в първия и трети етап на класирането ще бъде само по електронен път. Това може да стане без чуждо съдействие от всяко електронно устройство, с достъп до интернет, по което и да е време на денонощието. Със съдействието на училището, в което ученикът завършва 7-ми клас, през профила на ученика в рамките на работния ден. Със съдействието на друго училище, така нареченото училище Гнездо, определено от началника на РУО, в рамките на работния ден. От Регионалното управление на образованието информират седмокласниците и техните родители, че за кандидатстването в професионалните паралелки е необходимо и медицинско свидетелство, издадено от общо практикуващият лекар на ученика. Цялата необходима информация относно оценките ще бъде отразена по служебен път, преди да се пристъпи към балообразуването и класирането. Съгласно член 63, алинея 2 от наредба номер 10, учениците, които кандидатстват за профила физическо възпитание и спорт, подават в училището следните документи за участие в приема: заявление за участие в класирането по образец на училището, копие на свидетелството за завършено основно образование, копие на медицинското свидетелство, издадено от общо практикуващият лекар на ученика, служебна бележка, издадена от съответната спортна федерация, която удостоверява, че ученикът е класиран за участие в олимпийски игри или е на призово място от световно, европейско, балканско или държавно спортно първенство. РУО пожелава успех на всички бъдещи осмокласници. Лятното турне на Васил Петров продължава да жене успехи, като един от концертите в него бе в град Петрич на 3-ти вечерта и събра почитателите на стилната музика. Заедно с Врачанската филхармония, певеца подари на петричани незабравимо преживяване на стадион Цар Самуил, като ги потопи в света на класическата музика и вечните евъргрини. Преди концерта Васил Петров даде ексклузивно интервю само за телевизия БАЦ, което разказва за турнето, емоциите и бъдещите си планове на творческото поприще. Господин Петров, здравейте! За нас е изключително удоволствие, че гостувате в Петрич, в телевизия БАЦ. Благодаря ви, че отделяте от ценното си време за нашите зрители, всички жители на община Петрич. Радвам се, за мен е голямо удоволствие, тъй като миналата година направихме много хубав концерт в Петрич и така съм очарован от петричката публика, която без всякаква полза, така мога да кажа, че и без излишни комплименти да я правят, тя се за мен се представи на изключително ниво, една разбираща, хубава публика, която умее да се забавлява освен на всичко останало. И ми извика 4 пъти на бис, така че не можеше в това турне да не повториме така в следващото турне тази година, Symphony Way 2, нали, симфоничния път, симфоничния начин, да не минеме отново през Петрич. Как се роди идеята обаче да бъде включена и Врачанската филхармония? Това е едно изключително представене като цяло, говоря за турнето, да, и за концертите. Ами, самата симфонична звучност е много мащабна и ние си сътрудничаме отдавна с... не много отдавна, но от няколко години с оркестъра на Враца.
И миналата година вече взехме така решение окончателно да направим това турне, което имаше 9 издания, 9 концерта, оказа се много успешно, слава Богу, нали, когато минахме и от тук и решихме да го мултиплицираме, да го направим отново тази година, вече с повече издания, 14 концерта, които минават почти из цяла България. И ето, всъщност това е един оркестър, който е много добър, много мобилен. По някакъв начин така си паснахме, плюс триото на Йордан Тоновски от Пловдив, нали, и гостолистката ми Зорница Ларионова. Тази година програмата е обновена, ще така, публиката в Петрич ще чуи, ще види нови неща от моя страна, както и от страна на гостолистите ми на Зорница и Ларионова. И някои неща ще ги запазим в изненада, за да може да е така да е интересно на хората. Вие артистите, които сте свикнали с публиката, с сцената, с живия контакт, как се отрази за вас миналата година, която беше така изключително дистанционна, изключително трудна конкретно за вас? Ами, за съжаление, доста неща пропаднаха, доста проекти пропаднаха, малко така се обърнахме към други неща, които бяха позабравени. Да речем, ползата от пандемията беше именно това, че човек, освен равносметките, можеше да си свърши и някоя работа, която е вкъщи. Така да се замисли за някои неща, за кариерата си основно. И така, в общи линии, успяхме да преодолеем това нещо. И слава Богу, че така нещата се отпушиха, отвориха наново. Дай Боже повече да не ни затварят, за да може да всеки да си гледа и да си върши работата. Какво следва след турнето? Защото то така или иначе ще приключи, планованите концерти ще преминат. До сега всички концерти са с невероятен успех, за което поздравления. Да. Какво следва след турнето? Ами, има други неща, други планове, концерти свързани с чужбина. Едно турне, което пропадна с една аржентинска звезда Карен Саус, една певица, която трябваше да 2020-та лятото да концертираме в Сардиния, в Италия и тук в България. Сега се надявам това да се осъществи, защото беше много добра идея, хубав замисъл и се очертаваше да бъде много интересно от това турне с нас двамата. И много други неща, които като дойдат до момента. Изпълнение, да, когато настъпи момента, обещавам да ги споделя отново с вас. Ние ви пожелаваме успех във всички ваши начинания, това, което сте замислили да се осъществи с лекота. Вашия глас е божествен и гали душата на ценителите. Бихте ли пожелали нещо на всички жители на община Петрич? Ами аз ще им пожелая най-баналните неща, но тъй като знам, че истината е банална, да са здрави, да имат да намират щастието си освен във всичко останало и в хубавата музика, в талантливата музика, която пък от само себе си ще ги направи щастливи и така. Господ да е с тях и да не го забравят. В подкрепа на спорта, гражданска платформа Българско лято зарадва многобройните фенове на бързите коли в Петрич. В шоуто се включи и водачът на кандидат депутатската листа за Пиринският край Българско лято Константин Качулев. Изграждането на писта за моторни спортове е един от приоритетите на Българско лято, като първата писта за моторни спортове в България ще стане факт след завръщането на Васил Бошков у нас, каза доктор Качулев. Парламентарни избори 2021 година. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Подкрепа на спорта, гражданска платформа Българско лято зарадва многобройните фенове на бързите коли в Петрич. На летище Карналово се проведе тунинг и дрифт фестивал. В шоуто се разигра истински екшен от дрифт изпълнение. В тях се включи и водачът на кандидат депутатската листа за Пиринския край на Българско лято Константин Качулев и показа на петричани, че не е трудно да преодолее страха от високите скорости. Нашето послание е обаче
да изкараме, да вкараме скоростта в тези специализирани места, да хората, шофьорите, колегите шофьори да не надвишават, да спазват закона по пътищата, да практикуват автомобилни спортове на такива места. Нашият лидер Васил Божков също така обеща да направи специализирана писта в България. Така че това са нашите послания и нали, целта ни е все пак петришката общественост малко да излезе от сивото ежедневие, в което се намира в момента. Това, което забелязваме, е настроение сред хората. Това означава, че продоляваме страха от COVID-криза. Естествено, това е едно одобрение и мотото и логото, с което си така нарочихме да направим тази кампания и това събитие специално в община Петрич беше точно това. Не на страха да излезем от сивото ежедневие, да излезем от, и от тази COVID-криза. Все пак в момента е предизборната кампания. И целяхме нали, така да се обърнем и към по-младата аудитория, не само към тях, нали, към любителите на високата скорост. Аз си пожелавам такива спортни събития да организирате не само по време на избори. Точно това е и нашата цел. Това сме обсъждали в партията. Една от основните политики ни е спорт, младежи и спорт. Така че от тук насетне очаквайте все повече такива изяви. Ние имахме и спортно събитие по футбол в община Гоце Делчев, но това е отделна тема сега, нали сме на автомобилистите. Един от приоритетите е да върнете спорта там, където е и олимпийския, и футболния, и всякакъв, защото знаете, че последните десетилетия българският спорт тотално западна. Това е задължително, защото знаете, че аз съм в сферата на здравеопазването. Без превенцията, без спорта няма как да се получи, без спорта няма как да се получи превенцията и промоцията на здравето. А какво вече остава да говорим за лекуване на болести и така нататък? Нека да почнем с превенцията и промоцията. Това е чрез спорта при младежите. Първата писта за моторни спортове в България ще стане факт след завръщането на Васил Божков у нас, подчерта Константин Качулев и призова петричани да подкрепят българско лято в това усилие да върне престижа на родния спорт по света. Парламентарни избори 2021 година. Купуването и продаването на гласове е престъпление. На 5 юли Православната църква отбелязва Летен Атанасов ден. Празникът е посветен на свети Атанас и Атонски. В християнският календар празникът е посветен на свети Атанас и Атонски, но народът го нарича Средлято или Жътвар, защото е в средата на лятото и започва жътвата. Имен ден днес празнуват Атанас, Атанаска, Наско и Начо, Живко, Живка, Траян и Траяна. Честит празник на всички именици! За разлика от зимния свети Атанас, който съблича кожуха и отива на върха на планината да гони зимата и да вика лятото, летният му съименник си облича кожуха, нахлупва калпака, прогонва щъркелите към южните страни и вика зимата. Наричат го още сред зима. Старите хора казват Атанас дойде и лятото дойде. Според легендата, светците Антони и Атанас били братя и са покровители на ковачите, железарите, налбантите и ножарите. Летен празник свързан с началото на жътвата. Вярва се, че на този ден свети Атанас облича кожуха си и ходи при Бога да моли за зима, тъй като лятото вече се е преполовило. Съпровожда се с ритуално-магически действия. Всяка домакиня на този ден коли черна кокошка. Обичаят се нарича кокошка църква. В средните родопи се колят общоселски курбани. Жените раздават пресни погачи за дъжд и берекет. На 5 юли църквата почита и паметта на един от най-големите руски светии – Сергей Радонежки. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа.
Днес облачността ще остане променлива, а след обяд ще е по-често значителна и на места в планинските източни райони ще превали слаб дъжд. В отделни райони и ще прегърми. Ще духа до умерен, северо-западен, в източните райони северен вятър, с който ще проникне по-студен въздух. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса. Във вторник и сряда вятърът ще отслабне. Ще се обърне от северо-исток, през първия ден временно ще се усили и с него дневните температури още малко ще се понижат. Максималните ще бъдат предимно между 10 и 15 градуса. Облачността ще бъде по-често значителна и на места във вторник в източната половина от страната, а в сряда в западната ще превали дъжд. В планините над 1200 метра – сняг.